Хубава риба. Добро бързай точно пред. Ой, как ме изтряска в най-бързата вода. Ще да получа микроинфаркт. Брутален удар. Много коротки фал. Голяма палка. То палките са тук. 50. Хубава риба. Добре. Хубав кефал. Никак не лош кефалче. Може би към 30 см. О, ето го. Взема на сопвани. Само че как ще го вадя, не знам. Добре, че не е много голям. То пред мен е брутален бързей. Ще трябва да го прекарам от този бряг. Не, там в дървото. Не там в дървото. Не там в дървото. В там тече. Трябва го варя на буксир. Супер. Добре, че е спортна риба. Ще да стане мазал, ако ме изтряска някой 50-ка. Става пръчка до 6 грама. Така вареното ще е приключение. Не, че няма да я извадя, няма ко да стане. Той се влече. Супер. Супер. Супер кефалче. Има някаква много брутална кървава рана. Погледнете за какво става въпрос, направо не знам какво е това нещо. Ужас. Ай.
Има ли още някой там? Тоест буквално ме изтряска с цопването. Специално това място, това затиша е там, знам, че почти винаги има риба. Лошото е, че то бърза е точно пред... Ой, как ме изтряска в най-бързата вода. Ще да получа микроинфаркт. О, тежка риба. Тръгва надолу, това хич не ми харесва. Ама изобщо даже. Не знам какво е. Брутално ме изтряска в най-бързата вода. Въобще не го очаквах. Ще пробвам да хвана. Май разпер. Май разпер, мисля, че го виждам. Не, кефал. Огромен. Огромен кефал. Огромен кефал. Как ще го варя, изобщо нямам идея. Ама изобщо нямам идея. Ще трябва да стигна малко аванса. Тая вода тук няма преборване. Много хубав кефал. Ще се пробвам да сляза малко по-надолу. Кращец на волта. Кращец на волта. До 6 грама в този бързей направо не знам. За сега държи. И конеца държи. Ще трябва да сляза до този камък. Изглежда малко по-тиха водата. И ще се опитам да го кепна от камъка. Знае колко голяма рибата, обаче просто водата е адски бърза тук. Едва го задържам. Трябва още малко да навия. Прътката направо ще се щупи. Я тук от тази страна. Ела ви, на този камък ако се кача. Бабака. Направо ми скана къла този кефал. Бати удара ме направи. В възможно най-бързата вода, където въобще не очаквам, че може да бъде. Не знам гони ли ме до там, какво се случи. Обаче право удара беше брутален, помислих, че е разпер. Това беше уникално. Метър. Okay. 35-40. Четвърска. Чакай, пускам. Айде, гледай. Изчезна. Изкарпация. Тук силата на водата почва да отслабва и става по-перспективно да има някакви повечко риби. О, ето го. О, не е голяма рибата. Спортен кефал. Спортен кефалче. Опа! Супер! Добре.
Тук лека по лека нещата почват да се случват, риболова почва да потръгва. И се надяваме, че от тук нататък ще почне да се засилва. Ето кефалчето. Да видим дали ще има още. Отвърля малко по-надолу, стопването ме удари, малка риба. Не можа да се закачи. Пак спортен кефал. В това бързе са се събрали някакви спортисти. Рибката. Чакай, приятел, чакай. Една риба ми се дигна на цопването, втора ми удари. Тук може и да има някакви групирани рибки. Жалко, че се прочисти ето пак с цопването. Пак не се закачи. Да, тук има групирани риби. Добра риба. Разперче. Какво правиш, приятел? Малко разперче. Ще трябва да го кепам обаче. Да се легава. Не ми скъса. Супер. Добре, тук намерихме някакви рибки. Ще се поиграем с тях. Чакай. Дивак. Ето го. Разперини. Айде. Изчезна. Супер. Ще метна още един път от тук и след това ще сляза да им изтичам пак на същото място, но по друг начин, по-витрилообразно. Дигна съм много хубав кефал. Не знам дали той мазе или друга риба, защото се вдигна още с цопването. Мисля, че не е същия, защото сякаш това само се дигна, но не ме взема някаква друга риба. Да, определено не е този, който се дигна. По-добра риба се дигна с цопването, но явно не го взима веднага и това кефалче я изпревари. Не лоша рибка. Да, там има някакво изплитняване в отсрещния бряг и рибите са групирани там, точно на това място. Взето като цопна там, веднага ми удря. Готови са според мен от всякъде. Сега се успокоя, маняк. Добре. Не мисля, че кой знае колко голяма рибата, обаче много борбен. Подкарама надолу. Не се усеща. Много тежък. Да го видим. Много голям кефал. Какво не е голям? Каква топалка. Мале.
Поне 45-ца. Какво торпедо. Ще се пробваме така ниско до водата. Да държа пръчката. Да не го дигам много. И сега ще... Не! Искам да го дигна над мен и да го кепна. Не! Поводя. Много добра риба. Супер добра риба. Схемата е да го дигна и да си го вкарам в кепа. Не. Тук в това течение е направо. Много трудна работа. Отплува си бавно и спокойно. Супер. Говоря тихо, гледам да не викам много, защото рибите ще ме усетят, а сега са групирани яко тук в този бързей. Не искам да ги изгоня. Ето пак. И пак е хубав. Видях го като взе. Пак много приличен кефал. И дебел. Добре. Ето кога откачихме. Супер. Добре. Тук определено ги набарахме. Заслужаваш си търсенето цял ден. Първо ги търсих на един участък, на два участъка всъщност, после мръднах около 20 км надолу по течението. Две риби ми се дигнаха, тайнито пак са оплети. Там е просто мазал по дървото. Ето го. За първи път виждам кефал да скочи като пастърва. Еба си кефа направо. Какво се случи тук? Къде ги намерих тия риби? Просто касатница. Просто касатница. Точно под дървото са групирани. Ако метнеш плътно до дървото, веднага има удар. Попробвах малко по-надолу. Веднага ми се дигна рибка, малка беше, не го взема. Как ги набарах тия риби тук? Просто хора, търсете ги тия риби. Дори да нямате успех, на много от местата все някъде ще ги набарат. Ето. Буквално не дава да падне воблера. Сега ще сложа малко по-голям, с малко по-големи куки и ще се видим след 20 секунди. Айде! Аз слязах 10 метра по-надолу. Пак съм същия бързен, но рибите там до дървото изчезнаха.
Мисля, че слязаха някъде по-надолу. Сега ще разберем. Ето го. Спортист. Състосах този воблер. Само тайни. Цвят нещо си. Някакъв скелет на риба. Много е готин. Черното винаги лови. Независимо от какви условия. Целият воблер винаги работи. Особено пък в мътна вода, там се е класика. Сега водата. Видим пак там до дървото. Какво взимане. Спортен фал. Виждам го обаче. Направи бахти удара. В това брутално течение. Фалчето не е кой знае какво. Хубава рибка. Правим кеф. Кеф Але. Айде да го пускаме. Добре, супер. Умишлено ловя с по-дълъг повод, някъде към метър и малко. Сега го проверих. Има на 4-5 места. Даже почти до възела има протъркано. Тук в камъните има търкат рибите. И ако там тръкне конеца, директно къса. Особено с 0,4 конец. Бе, малка рибка, много малка. Това бебенце. Много внимателно трябва да го откача това бебе, да не го наранявам. Двете жила са забили. Добре. Едното излезе. А и другото и те пускам. Манич. Ай, супер.
Мале, това кефал направо ми изкара къла. Направо ми изкара къла. Хубава риба. Как зверски ма натреси. Оба! Върнах се тук след обяда, току-що. Сутринта нямаше риби, за съжаление. Цял ден обикалях по други места. Викам сега след обяда. Ще се върна тук да видя, да не би да са се размърдали рибите. Хубав кефал. Хубав кефал. Някъде към 35-40 санти. Ай, приятел. Добре. Добре. Имам удар, пак. Не се хваща. Хвана се. Добре. Пак е хубава риба. Това беше изключително странно. Сигурно 4 пъти ме чукна, преди да се хване. Пак е хубав кефал. Добре. Заслужаваш си идването след обеда тук. Пак хубав кефал. Даже то са по-хубав от другия. Добре. Какъв дебилак. То ще го измеря. То ще го измерим. Откачваме по най-бързия начин. Тия трибуляции въобще не мога да видя даже къде я закача. Хубав, много хубав. 4 пъти ми чукна. Какво беше това нещо, не знам. Докато накрая не реши да го вземе. Много зверски са. Ушил направо не мога да го откача. Добре, супер. Какъв бабанец. Целия с някакви рани. Господи му ги няма. Че да видим сега. Колко дава.
две хубави риби. За 5 минутки. Тук може и да се получат нещата. Сега ще видим дали има още. Пускаме го това торпедо. Yes. Брутален удар. Много хубав кефал. Голяма топалка. Топалките са тука. Топалките са тука. Каква капацуна. Какво капацуна. Мале, какъв кефал. Мале, какъв кефал. Какво прасе. Фуй. 50-ка. Най-накрая, откакто имам GoPro, разписах първата 50-ка. Отнеми цели 2 риболова. Ох, какво прасе. Точно 50 санта. Ето. Точно 50 санта. Голямо торпедо. Голямо торпедо. Супер. Айде го пускай. Огромен гибилак. Огромен гибилак. Как се отплува бавно. Yes. Добре. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала с камбанка. Да не изпускате бъдещите видеа, със сигурност ще има такива. И това е. Успех на всички по реката. Се видим отново.